Образът на невидимото е нещо, което се вижда с третото око на човека. Виждали са го древните някога, някои от нас се стремат да го видят непрекъснато. Докато го видим, и ако някога го видим въобще, най-напред може да го почувстваме. Винаги, когато застана пред една древна икона, настръхвам, защото нещо подсъзнателно в мен се обажда. Може би частиците, останали от древността на моите предци, ме викат и искат да ме вкарат в правото русло на живота. Като творец, като човек, като мъж, като баща и като гражданин. Беше една студена януарска зима, 68 година. Аз бях войник, алпинист и попаднах в село Тешево. По-скоро църквата Тешево. И в ръцете ми попадна една книга, ръчно изписана. Просто ми стопли ръцете. Почувствах контакта с предците си, с цяла България просто. На полето имаше някакви отметки. Не знаех Евангелие, Библия ли е. И тогава започнах. Иконите просто ме погледнаха. Те ме гледаха и ме хипнотизираха. И ги усетих. Даже грех ми на душата. Изпитах желание някой да си прибера. Дораницата ми беше пълна. Чорапи ли, партенки ли, хляб ли, радиостанция ли, оръжие ли. И си останах с този спомен. И съдбата просто ми докара икони. Така, пътувайки из страната, търсих старинни оръжия, такива неща и ми предложиха Берковско икони срещу дънки. Свалих си дънките веднага. Как? Тогава дънката беше нещо велико. Прибрах се с едни дочени гащи, обаче с 3 икони. И оттам нататък вече душата ми стана, започнах да рисувам. Иконата е една къща. Значи, като я гледаме, красива къща, барокова, сецесионова, но човека, който я гради, трябва да бъде архитект. И за да я изгради, трябва да разбира основи, бетон, всичките тези неща, това е иконата. Основното е да се намери подходяща дъска, добре изсъхнала, да не е чамова, желателно, да няма чворове, да се грундира внимателно след като е шлайфана. 10 слоя поне, на кръст. Всеки слой трябва да изсъхне. След това си шлайфа, нанася се рисунката, контура, без много детайли, за да не прозират. Лепи се златото на определени места, като отдолу се слага подложка в цвят старо злато, английска червена да речем, защото златото е тънко, прозира. Да се налепи правилно златото. По-рано се е ползвал белтък и восък за целта. Малко трудна комбинация, трябва да сладкар малко човека да го направи. И след като се махне излишното злато, слагат се основните тонове. Например, лицето е цвят землен, умбра. Знаели са го древните, защото като прозира под светлия по-нататъчен слой, с който се изсветлява, това дава точно онзи вибриращ цвят, който и Рафаел и Тициан го пускат на своите мадони. Знаят, те са се научили от старите майстори пак. Иконописта е
най-древният начин на живописване фактически. В по-ранните години, когато не е имало християнство, по този начин са прославали Бакхус и другите почитани тогава богове, но технологията е била абсолютно същото, проверено от годините, за да може да се запази една икона, стига да не е повредена от огън или влага и хилядолетия. За разлика от обикновено съвременната живопис, иконописта се рисува от тъмното към светлото. Значи лицето, ако е цвят умбра, както е класически да се прави, извага се, определят се с малко по-тънка умбра, веждички, мигли, цепката на устата, тъмната част на носа и след това започва да се изсветлява леко по лека с най-изпъкналите части. Арката на веждите, скулите, блясъците около устата и постепенно се навлиза към другото, докато стигне една лазурност, която прозира вече сянката, за да стане образът нежен. И грабнах една голяма лупа, от баба ми останала. И с тая лупа, като се гледа човек и започва да открива фактически как е изградена тухла по тухла една икона. Църковният музей изигра голяма роля в мен и църквата в село Тешево. Най-много ми харесваха иконите на Захари Зограф. И като гледам с лупата, просто те не пипнати с ръка. Ай да му се не види как ги е направил. Започнах да се мъча да правя копия. Виждам, че ми бяга нещо. Обаче стремежа да се доближа до него, полека-лека, едно камъче като се търкаля и става облоречно камъче. Заглажда се, така е със всеки занаят. Когато има стремеж, постига се до някъде. Сега претендирам, че до някъде съм стигнал след 36 години труд, но не мога да кацам на малкия пръст на Захари Зограф. Когато започнах да се интересувам, всъщност когато разбрах, че не знам нищо, бях направил няколко икони, но след като ги направих, разбрах, че съм за никъде и започнах да се интересувам. И попаднах на Шаренков. Светла му памет. Този човек, чувал съм, че и на други колеги е дал много, но той, освен че знаеше, обичаше и да показва, и да казва. Убедително, много ми помогна, насърчи ме, много неща научих от него и съветвам всеки, който се интересува от иконопис, да намери книгата му "Технология на иконописта". Тя е мъничка, много съдържателна и точна. Другия човек, от който много научих, светла му памет и на него, е Асен Василиев. Той е неуморим труженик в българското изкуство, великолепен художник. Кога е успял да нарисува такива прекрасни картини и да напише толкова книги, просто му свалям шапка. Когато иконата е копие, аз се доближавам до автора, който е нарисувал. Той ме учи, чувствам го, че е приятел, съмишленик. Просто като се вживее в иконата, неговата, разбирам и що за характер е. Така, например, Захари Зограф е обичал страхотно жените. Всичките му богородици са нежни, обичливи. Жени, просто едни красиви, хубави жени. А когато правя авторски икони, трябва да ви кажа, като тръгне молива, лети. Когато рисувам с хъс. Имайте предвид, че иконата не е откритие на Византия. Иконата просто е едно продължение на най-древното изкуство. Това е било старата живопис. И траките са имали такива картини. И в древна Елада, на дъска, по същата технология. Иконата не се е родила така в хрумване на един монах. Само. Това си е продължение. Има моменти, които не мога да рисувам икони. Просто не съм достоен. Ми идва отвътре. За да се рисува икона, трябва човек да е страхотно спокоен, отдаден и да изпитва любов към това, което рисува. На моменти ми се рисуват акварели, така те са по-динамични, по-мечтателни, отнасят ме в един по-реален свят. Но аз и там бягам малко назад, защото обичам да рисувам разни баби, стари къщи. И докато ги рисувам и си говорим, научавам много неща. Правят ме по-добър
човек, който има тъй злоба в сърцето си, въобще никога няма да направи една хубава икона. Даже по старите канони пише, че човек не трябва да се е докосвал до жена поне 2 дни преди да рисува. Аз щях да съм бездетен, ако беше така, но иконата предразполага към праведност, към добри чувства. Не вярвам да съществува човек на земята, който да моли за нещо лошо една икона. Даже имаше един куриоз, Чекотинския манастир, на който му правих олтаря. Една от булките там, местните, които помага, докато метела църквата, забелязала, че Исус и нещо я гледа много от всеки ъгъл. И е споделила с другите там елки. И отивам да купувам хляб преди години, всичките млъкнаха и ме гледат сериозно, аз ми стана малко криво така. Викам си, бре, те хора нещо не е на добро, завиждат ли ми, мразят ли ме, докато една от лелките ми разказа, че една от бабите стигнала до извода, че Исус я гледа, защото тя се грешава. Не отказвала просто понеже вдовичка, и смятала, че Исус я гледа с укор. Манастирът е бил изчезнал по вратностите на съдбата. Турската инвазия го отнесла. Векове наред е бил скрит в гората. Докато края на 17 век двама братя загубили стадото си от кози, единственото, което имали по тези чукари. Махалата Чекотин, която е едноимена на манастир, се е намирала тогава много по-нагоре над Белия камък, както казват. Братята тръгнали да си търсят козите, ни кости от кози, ни кожа, замръкнали в дерето и решили да продължат на сутринта. Сутринта с първите слънчеви лъчи чудеса настръхнали от храстите, ги гледа образът на Архангел Михаил. Свалили капи, прекръстили си, като разтворили храстите, какво да видят? Стара каменна черква, вече обрасла, вградила се в гората. Посъветвали се с стареите на селото и започнали тайно от османците да възстановяват манастира. Края на 90-те години се случи много нещастие с манастира. Една тъмна нощ, късна есен беше, аз не съм присъствал тук, манастира се запалва случайно. Го открива пожара братът на архимандрит Генадий тогава, който го беше възстановил из основи жилищната сграда, не старият храм. И когато пристигнах тук, видях опечеленият дядо Генадий, както аз му казвам, въпреки че е по-млад от мен. И каменните основи на манастира изтърчеха, още не беше резбована олтаря, стърчеха на гради 6 олтарни икони. Нищо друго нямаше от манастира. Помислих, че горкият архимандрит Генадий ще получи удар, но той излезе курав, като вярата наша и като самият манастир. Възстанови го наново от основи, естествено с чужди помощи също, и го зографиса в днешния вид. На мен беше възложено да направя олтарните икони на Параклиса, пред който се намираме в момента, а резбата е дело на големият наш резбар Милчо Милев, който също се засели в това красиво китно селце.